Здравейте! Аз съм Ивайло Георгиев и в това видео искам да ви споделя за един проблем с моя велосипед, на който се натъкнах миналата година. През март месец, карайки, усетих, че натискайки спирачката, вместо колелото да спира нормално и равномерно, се получаваше едно такова ритане. Това ме наведе на мисълта, че най-вероятно капата ми е за центровка и е крива. Опитвах се с различни техники да избягвам това придръпване, но то беше не просто неприятно, ами беше по-скоро и опасно. На места на няколко пъти ще да падна, особено когато велосипеда поднесе в завой, който беше леко пресечен. Затова реших, че трябва да взема някакви мерки. Най-напред опитах с едно ключе, с което разполагам, да натигна спиците от едната страна, да отпусна от другата страна. Нещо като центровка в домашни условия, но след като видях, че не се справям и че проблема е по-сериозен, реших, че трябва да се обърна към сервис и специалист да погледне колелото, за да не го разцентрувам още повече. Обърнах се към Марто, който ми е вършил доста работа през последните няколко години. Често ходя при него, когато имам проблем. Преди той работеше самостоятелно, а от известно време насам работи в байк центъра. Оставях му капата при него да я прегледа. 15 март той ми писа след 2 дни, че всъщност проблема с капата е по-сериозен и не става въпрос само за една обикновена центровка, а всъщност шината е раздута. Доколкото разбирам, това означава, че на определени места, сега мисля, че няма да успея да го намеря конкретното място, но просто шината е по-широка от двете страни. Между другото, такова нещо ми направи впечатление и докато се опитвах да я центрувам. Изглеждаше ми сякаш капата е по-широка на определени места за сметка на други. Казах си, ами Марто, няма проблем, направо сменяме шината. Обаче се оказа, че при тях такава шина с 36 дупки няма. Каза ми, че трябва да се търси нещо на старо и ме прати при Серго. Кой е Серго? Серго, или както му е цялото име, мисля, че беше нещо Серовпе Маникян. Не знам точно както там се казва човека. Серго е колега на Марто. Преди много години те дори работиха заедно. Имаха сервис. Но това беше много отдавна. Сервизът на Серго се намира в уличката под Енергото Света Троица. От много години е там. Хората, които са от Стара Загора, най-вероятно го знаят. Brother, what's that? И всъщност Серго е този, при който аз си купих настоящия велосипед преди близо 20 години и всъщност той тогава ми го сглоби и ми направи нещо като тюнингуване на велосипеда. Сменихме му някои от главините с касетъчни, направихме различни подобрения. Тогава се бях доверил на него. Защо не исках да ходя при Серго? Причината беше, че Серго има малко по-особен характер. Особен към отношението си към клиентите и нещо друго, което ми е направило впечатление при него, че ти обикновено отиваш за едно, пък той ти намира още 2-3 неща, които трябва да се правят при велосипеда. Както и да е, след като Марто ме прати при него, реших, че нямам избор и ще отида при Серго. От крайна сметка отидах при него, обясних му за какво става въпрос, той започна да гледа шината и му обясних, че най-вероятно става въпрос за случая, в който съм карал и съм влезнал в дупка с по-висока скорост. Той започна да ми говори за високи цени, за много неща, които трябва да се сменят. Аз за пари изобщо не бях говорил. Не знам, толкова беден ли изглежда. Бях склонен да се платя толкова, колкото ми каже. Независимо от цената. Просто исках да си възстановя велосипеда, тъй като все още не съм решил да го сменя. Питаме на колко се държа гумите на помпани и аз му казах, че ги държа на 5 бара. Реакцията му беше такава една вау, шок, окори се на тая цифра и побърза да ме коригира какво пише на гумата ми. За негово нещастие обаче на гумите ми пише, че издържат до 7 бара. И обикновено, щом казвам нещо и щом твърдя нещо, то има защо да го твърдя, има защо да посочвам конкретна цифра. Аз съм човек, който чете документация, информира се и се запознава с данни и това да избера 5 бара не е случайно. Под същата логика може да се избере 15 бара. Има някаква причина да го избера.
но той побърза да се поправи, че всъщност гумите, които съм сложил, били хубави. Може да видите моето видео с това, с какви гуми карам в момента велосипеда си и с какви съм ги заменил, каква е разликата, какъв е ефектът с тези гуми. Но той побърза да каже, че гумите, с които карам, всъщност са хубави, но всъщност шината ми не била хубава и не била издържала. Нещо, което така много силно ме съмнява и поставям под въпрос, но до ден днешен аз нямам логично обяснение и аз не съм наясно как така се получи такава разширена, такава раздута шина. Не знам на някой от вас дали това нещо се е случвало, а ако се е случвало, ще се радвам да споделите долу в коментарите. И така, той започна да ми говори и за обичайните неща, които очаквах, че ще ми каже, че един вид, той каза, запчатките са ти много износени, тия венци, най-вероятно и веригата ти е много износена, с тия венци и тая верига няма да му изкараш дори и сезона и така нататък, но аз не му обърнах внимание, тъй като, както ви казах, съм запознат с неговия маниер на работа, запознат съм с неговия характер и в крайна сметка му оставих каплата. Беше петък, 17 март, той каза, че ще ходи на пазара през уикенда и евентуално може би ще има нещо за следващата седмица. Очаквах да ми се обади. Цяла седмица никой не ми се обади. В петъка отново го посетих и в типичния негов стил той започна да се държи, както винаги, доста надменно, доста така с едни поучителни приказки, че ако съм бил обръщал внимание на велосипеда си, нямало да имам такива проблеми, нямало да се случат. То всичко било започнало от спирачките. Не знам защо реши, че този път проблема е от спирачките. Може би защото шината ми има тук някакви си следи или деруги ли са, не знам, кофти боядисвани ли. Аз в интерес на истината не мога да кажа това нещо кога се е получило. Не знам защо имам някакъв спомен, че така беше закупено колелото. Или ако не е било така закупено, то от много години така, в такова състояние. Както да е, той започна да вади едни аргументи, които мен започнаха сериозно да ме дразнят. Сериозно започна да става разговор един такъв тегав. Особено когато един такъв човек, който ме получава и ми казва, че ако му обръщам редовно внимание на колелото и ако ползвам тази негова услуга за всяка година, преди години той го предлагаше за 20 лева, сега го предлага за 30 лева, да си профилактираш колелото, да му смениш всичките масла по главините и така нататък. Моля, споделете също коментар и мнение дали вие правите такова нещо. Защото на хора, които карат мотоциклети, съм го споменавал, и те поглеждат с насмешка. В други сервизи също са смеяли откъде на къде ще сменяш маслата на главините на един велосипед, това да не ти е мотор и така нататък, но този човек твърди, че така трябва да бъде обслужвано едно колело всяка година, независимо колко се кара. Това е нещо, което най-много ме издразни, че този човек даде един такъв пример и каза, той е така и ние хората сме така. Чак когато се сблъскаме с някакъв здравословен проблем, тогава ходим на лекар, не обръщаме внимание на превенцията. Напълно съм съгласен с това. Напълно с две ръце подкрепям думите му и няма как да се отрека от тях и няма как да не бъда съгласен. Проблема обаче е, че му казва човек, който в същия момент на половин метър от него стои една еднолитровка арянка, литър и 200, ако трябва да бъдем точни, през половина и през половина патронче ром. И предния път, като ходих при него, това нещо беше отново така. А тази арянка едва ли цял ден стои на половинка. Най-вероятно тази арянка се сменя по някакво време. Сега, такъв човек да ми дава такива съвети, просто звучи, меко казано, не искам да го определям, не искам да го коментирам. Това нещо с обслужването на велосипеда всяка година, Серго го приказваше в годините, в които айде не съм бил дете, ама съм бил ученик, бил съм тинейджър. Тогава той го говореше същото нещо. Тогава той вадеше една такава теория, една концепция, че веригата трябва да се сменя на всеки, примерно да речем 2000 км, там да се слага втора верига и примерно и трета верига може, и после тия вериги да се въртят, за да се получава едно по-равномерно износване на венците. Само не знам къде е сметката от цялото това нещо. Ако сменяш толкова вериги, дали не е по-ефтино накрая да смениш на куп и венците заедно с веригата. Също ще съм много благодарен, ако дадете отзиви дали вие практикувате такава техника или няма никакъв смисъл. Напълно съм съгласен също, че не е лошо в някакъв период велосипеда да бъде ревизиран, да му бъдат погледнати главините и така нататък. Профилактично имам предвид, но мисля, че това много зависи от това колко се кара този велосипед,
колко километра се изминават с него, защото има хора, които си купуват велосипед, карат го 2 седмици в годината и това е. И някакси този човек останах с впечатлението, че той беше ядосан за това нещо, че не ходя редовно си обслужвам велосипеда при него. Не ме разбирайте погрешно, аз съм го правил това нещо при него. Когато беше ново колелото, го карах при него и той правеше такива неща. Но отношението му отново беше едно такова, имам един такъв спомен. Мой приятел беше му казал: какво мислиш за тези колелета, които са без външни гуми? Искаш да каже без камерни гуми, т.е. без вътрешни гуми. И той като почна да се смее, едно такова с подигравателно, едно така с насмешка, през цялото време го бъзикаше, докато бяхме там. Не знам моят приятел дали го помни това нещо, но аз вече 20 години го помня това нещо. И това ми е впечатлението и мнението за този човек. Той започна да говори едни приказки от типа, че такива шини вече нямало. На този стандарт 36 спици нямало, с 36 дупки. Нямало вече такива, всичките велосипеди вече не били по 26 цола, били с по-голям цолаж. Точно такива за спирачки вибрейк нямало. Имало с диско и спирачки, но с такива като моето нямало как да се намери. Вариантът бил само втора ръка. И само когато ходи на пазар, може евентуално да ми намери нещо. Тоест, един вид, аз съм с вързани ръце и трябва да разчитам само на него и само той може да ми реши проблема. В момента, в който попитах, че ако той няма такива шини, няма такива части, мога да отида при друг негов колега, който беше, може би, все още дистрибутор на тази марка велосипеди, може би той ще има, направо му се измени изражението на човека. И тона му се промени, и се изнерви, и почна да говори едни неща, че той не бил виновен, индустрията е била такава, всичко се правило един вид за пари и така нататък и така нататък. Обяснения, в които не искам да стигам. Както да е, реших да му дам още един шанс, да го оставя за този уикенд, нали, да погледне, да отиде на пазар и следващата седмица да се взема вече каплата, ако нищо не е направил. Не го чаках много, още в понеделник отидах, на 27 март. Имаше други велосипедисти при него, нареди се опашка и си поисках капата и я взех. Той ми я върна с една такава усмивка, с едва ли не с идеята, че аз няма да мога да си свърша работа и беше, може би, доволен от това нещо, че ме е разкарал няколко пъти, че ми се наложило едва ли не да му се моля, да разчитам на него, че щял да търси втора ръка и така нататък. След като си взех каплата, издразнен, че този човек, не знам каква беше идеята на цялото това нещо, може би идеята беше той да си навие на масрафа, да се почувства велик по някакъв начин, да си подхрани егото. Може би това е окей за него, но резултатът от цялата работа беше, че първо, той на мен ми загуби времето, второ, той от мен не взе никакви пари. И трето, аз си затвърдих мнението за него, което определено не е положително и в крайна сметка той дори в момента печели един негативен коментар в интернет за тази си работа и това отношение към клиентите. Още веднъж казвам, това отношение е към клиентите, а не спрямо мен, тъй като съм го виждал при други клиенти. Но надявах се, че за толкова години се е променило. Аз не казвам, че този човек не е кадърен. Според мен той е добър, разбира се от работа. Както казах, колелото е купувано от него. Бих казал, че за тези 20 години не съм имал някакви сериозни проблеми с него. По-скоро са били козметични. Аз не съм го и карал чак толкова много. Да, комбинацията на бира с ром най-вероятно би повлияла на прецизността и концентрацията на човек. Това е общуване, това е социален контакт. То не е така, сядам сега да се напия, нали, тъпанарски някъде в... Нали. Да. Не искам нищо да кажа. Аз не съм Дева Мария. Аз също обичам да си къркам, но не го правя на работното си място. Цялото това отношение на Серго, още когато отидеш до сервиза му и когато видиш най-вероятно останалото от времето на ковида, едно опънато въже с табелка на него ограничен достъп, когато той дойде с мръсните и изцапани дрехи, това нещо цялото отблъсква клиента. Значи, хора, ако не си харесвате работата, ако се чувствате нещастни на тази работа, не сменете си работата. Не са мъчете и не мъчете клиентите си. Или ако нещо не ви харесва в работата, намалете си работното време, вдигнете си цените, кажете на този клиент, не мога да ти свърша работа, съжалявам, довиждане. Не се опитвайте да се правите на велики и да си го изкарвате на клиентите. Те просто имат нужда от някаква услуга. За съжаление, Стара Загора е един такъв град, в който е нито малък, нито голям. Знам, че трудно се прави бизнес и трудно е да има конкуренция в този град.
Преди няколко месеца имах една много неприятна ситуация с едни велики майстори на перални, които се оказаха едни клоуни. Но за тях не ми се и говори. След си взех каплата, изчаках няколко седмици Марто. Той ми обеща, че ще потърси нещо. В крайна сметка той не намери нищо. На Марто не му се сърдя. Той в крайна сметка си работи в байк центъра, не знам точно там какви са им отношенията, какви са им... В крайна сметка той си гони неговите интереси, има си клиенти. Аз с моя малък велосипед, нисък клас и така нататък, нямам къде да се бутам и да се натискам и да му се сърди нещо. За мен Марто се е свършил работата, просто човека ми каза културно, че не може да ми свърши работа, евентуално ако нещо намери, можеш да ми помогне. За разлика от Серго, който със сигурност съм убеден, че можеше да ми свърши работа, можеше да ми помогне, но мисля, че егото му наделя на това нещо. Реших да потърся услугите на друг сервис, който не съм посещавал, при който не съм ходил, защото има и други сервизи в Стара Загора. Мненията ми за тях са смесени и така реших да ползвам услугите на Custom Bike Shop, мисля, че се казваше. Сервисчето се намира малко под Аязмото в уличката улица Иван Асен II. Там посрещна едно момче. Като видях какви велосипеди има в сервиза, очаквах, че най-вероятно ще ме върне. Най-вероятно ще ми каже, че няма да ми свърши работа, тъй като велосипедите бяха доста висок клас. Нямаше никой, който дори да наподобява такъв като моя. Бяха много съвременни. Имаше истински велосипеди, оставени при него и очаквах, че изобщо няма да има интерес и въобще няма да ме отрази. За мое щастие, момчето, което ме посрещна там, Спас, не само, че ми обърна внимание, ами всъщност ми реши проблема в рамките на седмица, тъй като действието вече се развива в началото на май месец, а миналата година тогава бяха великденските празници. И въпреки тях, за седмица някъде, по-малко от седмица, човека ми реши проблема. Обади ми се, каза, че намерил такава шина, намерил е спици, толкова и толкова ще струва. Всичко се реши. И то с нова шина и с нови спици. Нямам забележки по работата му. Изключително съм доволен, препоръчвам го, мога да дам само суперлативи. И мисля, че на 7 май или някъде там по тая дата го взех. Няколко месеца по-късно забелязах, че имам проблем между рамото на педала и оста на централното движение. Закарах му отново велосипеда и го попитах какво да правя, трябва ли да се ремонтира, колко би струвало. Момчето искрено ми каза, че може да го ремонтира, може да го направи, но според него може още да карам така, тъй като е виждал доста по-разбити. И аз доста се колебая да го ремонтирам или не, но в крайна сметка реших да карам още така. Защо ви разказвам това видео чак сега? Една година по-късно, а не тогава. Първо, защото ако бях направил това видео преди една година, щях да разкажа много детайлно общуването си и срещата с Серго. И тогава видеото трябваше да бъде озаглавено сервизът, в който никога повече няма да стъпи. Не исках да правя такова хейтърско видео само за него и само да обсъждам неговата личност. Всеки има място под слънцето, за всеки трябва да има работа, всеки трябва да има хляб, той си има неговите клиенти, които със сигурност са доволни, щом ходят при него. Аз съм убеден, че той им върши добре работа, че как се отнася с тях и какво трябва да търпят е съвсем друга приказка. От тогава насам се появиха няколко нови магазинчета и сервисчета за велосипеди в града. Това е хубаво. Хубаво е да има конкуренция. Стъпи и Драг Зон в Стара Загора. Днес даже бях при тях, купех си жило за скоростите, тъй като моето е скъсано и предстои да го сменя. Днес ходих и в друг сервис, към който имам така бележки, имам смесени мнения, но хората бяха много учтиви, посрещнаха ме много любезно, консултираха ме за това, за което бях дошъл. Останах доволен, дори може би един ден ще бъда техен потенциален клиент. Така че отношението е много важно. Не е важна само цената, не са важни само уменията, отношението също е много важно. Дали ще споделям мнението, че клиента винаги е прав. Не винаги клиента е прав, не винаги клиента е наясно с това как стоят нещата, какви са условията, но не винаги клиента е длъжен да знае тези неща. И най-важното, което е, не винаги клиентът е длъжен да търпи. Защо я разказвам всичко това? Първо, на мен ми е много любопитно на какво се дължи това раздуване на шината.
Дали действително от спирачките, както казва Серго, или се дължи на удар в дупка. Защото аз имам някакъв спомен, че мисля, че ударих една дупка с по-висока скорост и просто шината не издържава. Може би от умора на материала, може би от качество на самия материал. Аз не знам. Ако вие сте се сблъскали с такъв проблем, моля споделете. Разказвам ви това и за нещо друго. Много е важно да имате критично мислене. Да не се доверявате само на едно мнение. Чуйте второ, чуйте ако трябва и трето, както стана в моя случай. Тъй като не обвинявам Марто, още веднъж казвам. Но в крайна сметка при Серго, особено аз бях подведен. Серго ми извлече сумати аргументи, как няма такива шини, няма части за тези велосипеди, обвини цялата индустрия в някаква политика, която най-вероятно е вярна, не оспорвам. Но в крайна сметка неговия колега Спас намери решение, ще ми прави колелото за отрицателно. Обясни ми, че венците ми и веригата ми няма да издържат, няма да изкарам сезона с тях. Аз изкарах до края на годината с тях. Влезнах в новата година. Отидах при Серго на 17 март. От тогава до сега аз съм изминал точно 2413 км. Как да вярвам на такъв човек? Откъде на къде? Да, най-вероятно сезон за един е едно понятие, за друг е друго понятие. Най-вероятно в рамките на един сезон един изминава едни километри, друг изминава други километри. Съгласен съм с това определение. Моята препоръка и това, за което правя това видео, е не се предоверявайте на един сервис и един техник. Благодаря на Спас, още веднъж сърдечно, поздрави и успех! Надявам се това видео да ви е било полезно. Много бих се радвал в коментарите да отбележите дали сте се сблъсквали с такъв проблем като моя. Каква е причината за него, което най-много ме вълнува и на какви сервизи сте попадали. От кои сервизи сте доволни и от кои не. Благодаря ви за вниманието. С вас ще се видим в ново видео съвсем скоро. Чао и до нови срещи!